Време е да направим нещо, което не е правено до сега. Първият giveaway в игрите в Football Rivals. И за теглянето успяха да се класират 12 профила. Наградите са пакети от 20 до 200 лева или златна топка. Участниците в теглянето са ще бъдат направени две тегляния, като в първото тегляне ще бъде избран победителят, а във второто тегляне ще бъде неговата награда. Честито на Енката, нашият първи победител в нашият първи giveaway, който спечели пакет с злато на стойност 200 лева. И весело посрещане на коледните и новогодишни празници. Очаквайте скоро още изненади с още награди.